щата на всички астероиди. Лети към нас! Ако обичате, тази година всички ще умрем, бък! Спокойно! Тази табела е ключът! Отиваме до мястото на падане, търсим космически следи и разбираме как да го спрем! Кой е толкова тъп да мисли, че ще спре астероид? Краш и Еди, готови за атака! Не, ака! Краят на ледената епоха. Докато вие загивате, ние ще летим в небето, като тези птици! По-безопасно! Оле-ле. Е само началото. Какво е това място? Геотопия. На нова ера. Тайната за спасението на света е тук. Шангри-лама, помогни ни. Добре, но първо. Учудено куче. Танцуващо пиле. Живо желе. Картофено кюре. Някой да помогне. Но след ми е опасно близо до дупето. От 20th Century Fox и Blue Sky Studios. Добре, да действаме! И тези идиоти ще спасят света. Много сме готини, като нинджи. Да си идиот си е стратегия. Последната дума. Имаме супер сили! Най-великата филмова поледица на света. Ти си мъх за моите бахи. Урал в моите отлили. Направо потръпам. Направо ще повърна. Отръпни се, вода! Няма да се получи. Дръжте си опашките! Да го спрем това нещо! Балабим, балабум! Ох, защо казах бум? Ледена епоха, големият сблъсък. От 15 юли.